Добър вечер, аз имам рожден ден, т.е. имах преди 2 дена рожден ден. Не знам дали се вижда нещо, че е малко так, вижда се. Преди 2 дена имах рожден ден, сега го празнувам с бандата. Купоне е така горе-долу на ниво. Така кротко, но сърце. Ето тук сега ще покажа бандата и клипа ще бъде качен заради вас в YouTube. Ето тук е бандата. Здравейте! Здравейте, ние сме бандата! Ние сме бандата! Ще сме на рожден ден, който беше ние сме част от бандата, не е цялата. Вчера обаче го празнуваме днес. Не, че вчера обаче днеска, за да стане по-веселба, сме се насъбрали днес. Добър вечер, клип за YouTube, рожден ден Немо. Как сме, Вера? Привет! Привет! Много си красива. Това е клип за YouTube, Емо рожден ден. Клип за YouTube. Красавица. И така, ще бъде в интернет. Здравейте, честит рожден ден, да съм жив и здрав, да е жив и здрав. Аз да съм жив и здрав и голям, много такъв жив и здрав. И голям да е, и голям. Това е по-голямото и то... Ей, какво става тук? Тук балони, организацията е... Тук пише Happy Christmas. Happy Christmas за тези, които не могат да четат. Christmas и Merry Birthday. А за тези, които могат да четат, чиста нова година, сигурно пише, ларе. Организация има, желание също. Компанията е ток. Той е подпада, да? Се черпим. Пада, защото долу, защото... чакай, някой звъни. Чакай, някой звъни. Светло на тук и копчета, общо. И така, айде, до скоро.